го пега 3 шоу, стига с тия цинизи. Нашата база са невидими, момчета. Оле, има невидим! Това на войда човек. Направо ми гръмна дупето. Абе... Айда! Айда, направо ми гръмна яйцето. И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод от сървъра Hypixel и в днешния епизод ще играем Bed Wars с MinecraftBG, Teoferes и Doggy61. Долу под клипа в описанието ще има линкове към техните канали, така че не забравяйте да ги посетите и приятно гледане! Здрасти! Да, този с някакъв оранжев никой. Кой бе? Аз много феймус. О, не го знам, не го знам. Много, много голям ютубър е този тук до мен. Ха, ютубър пишат веднага и... Известният бит като трамбато. Така. Къде сме? О, те са го апдейтнали много, бе, какво се случва? Чай, че не чувам никакъв шума, добре. Няма шум. В смисъл, нещо, нямах звук. Ага, то и аз трябваше го увелича, че никой няма чуе нищо. Взимаме си. Еда, ай, не мога да го взимаме. Пускаме напред. Тия па не са видяли ютубър човек, баси мама са. ОМГ, ютубър! О, не, не мога. Пускаме напред Митко за примамка и вече би. Никой няма да удари дори. Им чувството. Ще пазят като писатенеце, без базик. Това ме е чувството поне. Реално си златния, златен на отбора. Те така виждаш. Те така виждаш ли като пиша аз? Не. Първе. Тим. Правете ви, ей! Хайде да е преди такива знаци. Ем 3 диаманта. Доги, чакай, чакай. Значи 3 диаманта. О, нали взех болна, бе? Какво стана, бе? Стройте към диамантите, не към мит. Не, аз отивам към мит. А, добре, хубаво, що му отиваш на мит. Аз ще отида към жълтите от другата страна. Ма там са мералдите, те. А, защо не мога да взема вълната, бе? Не знам. Преспълни я с бутона, не става с shift. Ааа, за това. Да, бе, да, бе. Победил съм. Към жълтите. Добре. Тук няма начин да питаш от кой тим бяхме, защото отстрани пише Ю. Айде, стига, бе. Добре, има път към жълтите. Добре, влизам и набивам и на комбо, на червените сви. Има път към жълтите, да знаете вие. Набиваме, Доги, набиваме, аз паднах. Мищата и аз. Вау. Но и той Догито човек не ми пази за което, бе. Ай, сега Догито е виновен. Стига, бе. Доги, това е да решкаме. Не, това момче. Давай да решкаме, те са, че са много слаби. Вземи си пълни камене на меч. Аз искам да ги ръшна. Ой, червените идват. Аре. Миш, какъв съм комбо мастър, бе. Бе, какъв комбо мастър, бе. Крадец. Идва червен, червен, червен. 5 диаманти имам, трябва ми 8. Идвам, идвам. Абе, тия какво правят, стоят нагоре. Абе, да са таковам в тапанара, да са таковам в тапанара, да са таковам в тапанара, тъп тапанарски. Басът има точно 3 диаманта. Идвам. Добре. В чести са, да знаеш. Добре. Меча да дигна, нали? Да, да, меча си дигне. Пеги 3, тихо. Тук даваме предаване за малки деца. Ние сме family friendly content creator. Нали така? Така е, да. Абе, ютубър. Точно така. Чакай, yeah, аз тук съм забрал всичко, човек. Аде, трябва да ни 2 голдни трябва. Имаш ли? Къде е голд ябълки? Голд ябълките къде са? Голд ябълките са при храната, предполагам. Не, те са при специалните айтеми. What? Къде? Не, TNT-то. Utility. Аха, добре. Абе, що не мога Shift 2? В смисъл, кой иска Shift? Добре, ай на зелените. Виж къде са уния ретарди, давай на те. Аре, през сините, при жълтите. Чакай, трябва ми още един емералд. Ама, ти си слаб с Diamond Match, дай ми го на мен. Вау. Събирам за броня.
Имам два диаманта, ако някой иска. А, сложи там честа, защото ще дигнат бронята. Митко, не дей да бягаш. А това не са жълтите. Или... А това е зеления остров. Аз съм на зеления остров. Въх, това го помислих за човек. Ай там шоп. Колко дъма имаш? Никакви, трябват ни 5 за протекшн. Еми айде де, някой нали имаше дъма? Защо лаги бе човек? Айде стига де. Ролбак, Майнкрафт, стига, де. Майнкрафт, къде е дъмато? Дъмато са две. В смисъл, имам две дъма. Знаете тел. Е, дай. Дай, чи са те знаци, де. Идват две, двама. Идват, идват, давай. Ой. Нагаси го тос. Зад нас, зад нас. На малко е. Убий го. Това не го тос, бе. Е, не мога, бе. Не го ударам. А, ударя го. Е, двамата му убиха, Джек. Един е мрет, един е пред. Стига, де. 10 човек. Изби ги, мале. Много съм добър. Голд тя лапи, колко стоят? 3 голд. Човек, аз нямам мечове. Така, добре. Идвам с два диаманта в базата. Е, аз събрах вече 5 ти, докато да донесеш. Добре, хубаво. Еми, какво да направя? Бих се с 5 човека. Човек, ти сериозно ли тролиш, бе? Кой троли, бе? Ето зеления човек, пуска ми отгоре някакви бобчета. What? Виж го къде са накачили зеления човек. Зеления не е нашето. Долго мисли само за неговия гъс човек. Събирам и за вас. Пеги 3, Митко, пеги 3. Ах, то ми го сложи целия човек. Нямам кирка. Тук сме PG3 шоу, стига с тия цини. Нашата база са невидими, момчета. Оле, има невидим! Това на войда човек. Направо ми гръмна дупето. Абе... Айда! Айда, направо ни гръмна яйцето. Аз си купувам. Снеси ни яйцето. Това не готово. Какво яйце? Това е легло, бе, господине. Идва! Невидим, моли. Ей, човек, направо ма бутна войда. Направо ми го ръгна меч. Човек, аз как се спасих по някакво чудо и аз не разбрах. Ех, човек! Мен целият меч ми ръгна, човек. Това... Май няма да се изнеш. Донесох 4 емералди. Нямам яйца. Ех ли, аз... Какви яйца, бе, човек? Какви яйца ми говориш, бе, брат, ти? То с пръчка кнобах ли беше? Помагайте да ръщнем червените, бързо. Давай, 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 Митко, бързо, бързо взимай неща и ги ръгай си. Помагайте ми да ръщнем червените. Нямам кирка, нямам кирка. Майнкрафт, тя умирай по-бързо, бе. Абе, мокни, че ги избивам, бе. Не изби ги да знаеш. Еми, убих един. Аз ви казвам, помогнете ми да ръщнем червените, вие. Няма какво да стане, бихаме. Чакай, бе. Митко, жив, за притеснайте, той ги кучва едно в 4. Аха. Добре. Оле. Добре, така ли ти го ръгате? Ама така ли много ти го... сме добри. Изключително добри сме. Айде ми. Абе, ще ги клъчна, бе, човек, ще ги клъчна. Да, да, да. Добре, давай, айде. 2 минути по-късно Митко е във войда. Деше и 2 минути няма да са. Айда, реинфорсна са. Давай, айди. О, що не мога да върна? Айди, по-бързо. Те та чакат давай на мит, само тебе та чакат на мит. Go Power Rangers. Бърнас. Ари, бе. Скочим на те малки пътки, давай. Тео, не знам... Просто... За тебе. Тук може ли да се спаме? Може. Можеш, но 1.8 си. Добре, питам. Браво, браво, идва още един зад теб ми так. Айде да е гърбеца. Давай, да пака. О. Пак така. Той не да би между другото, да. Още един зад теб. И си ютубър. Те сте фенове, Митко. Давай, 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 силно. Ай да. Не, не, ой, не, мацко. Това беше, това беше. Клъч, клъч. Това беше общо взето от епизодчето. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, не забравяйте да лайкнете клипа и чао, чао.